На фона на тази огромна трагедия, някой може да си каже какво значение има коя телевизия, как е отразила атентат. Но ние мислим, че адекватността и бързата реакция е задължителна за всяка телевизия, наричаща себе си национална. Заради всичко това Боби Ваклинов отиде с златен скункс при шефа на BTV новините Венелин Петков. Господин Петков, хайде, кога ви чакам, луната изгря. Момиче, не съм чакал толкова за среща. Здравейте. Здравейте, по какъв повод? Сещате ли се защо съм тук? Аз ви чакам 8 часа и вече май не се сещам. Носите ми скункс, да. По какъв повод е това? И не си ли сещате? Не. Нещо така в последните дни. Не. Добре, ще започна. Аз позволете. Господин Петков, чудим се и се маем. Защо в петъчната късна емисия на BTV новините не съобщихте нищо за трагедията в Париж. БНТ съобщиха в 11:20. Нова, поради редица програмни причини, съобщиха в 11:40. BTV нищо. Ние съобщихме в сайта цяла нощ, ако сте следили сайта. Имахме и скролове в... Кога имахте скрол? Цяла нощ вървеше. Първия скрол, това да обясним за зрителите, надпис. Добре. На екран беше в 12:40. За тази трагедия се разбра малко след 11. Много светкавична реакция, между другото. Да, okay. Защо нямаше нищо в новините на BTV? Имаше цяла нощ, беше в сайта отворен. Цяла нощ. Ето в 11:20 по БНТ. Вие по-назад ли сте от БНТ или от Нова? Не знам кой е назад или кой е напред. Ама кажете каква е причината. Защо нямаше нищо в новините? Ето аз гледах. Чак до 12 следих с интерес. Новините бяха в сайта, моля ви се. Там имаше няколко десетки хиляди посещения. Сайта е хубаво, там е... Ето те и в БНТ и в Нова след това имаше в сайта. Ама чакайте, вие трябва да имате в 11:30 в новините. Трябва ли? Добре. Не сме имали. Имало е някаква причина сега. На вас ли да обясням? На кого ще кажете? Ще си кажете, на вас не мога да ви обяснявам. Кажете каква е причината. Аз се досещам, ама кажете каква е причината. Не, вие ще си кажете сам. Кажете каква е причината. Не мога да ви кажа, няма да ви кажа. Аз не ви дължа обяснение. Дължите на зрителите си, на зрителите на BTV. На вашите зрители, това ли дължа? Каквото и да било обяснение, на вас още по-малко. Защо сега? Вие почти да се ядосвате малко. Не се ядосвам, напротив, ето стоя си нормално. Вие гледахте ли на следващия ден, на последващия ден, нашите предавания бяха и в момента всичко? Ама защо? Нямаше, това е, пропуснали сме, съжалявам, имали сме пропуск. Ма това е много сериозен пропуск. Сериозен е, какво направи? Ама то пропуск на какво се дължи, господин благодаря ви, Петков? че сте гледали, не ви знам името, как сега ви? Боби Ваклинов. Сега вече ви познавам. Казах ви, пропуснали сме, съжалявам много. Вече ръката на много фамилиарно. Не, моля ви. Искате на ти да си говорим вече. Както желаете. Защо аз съм Венелин. Защо Венелин? Защо нямаше нищо в 11:30? Нямаше пропуск, съжалявам. Ама причината? Причината. Няма да те остана да ми кажеш причината. Не мога да ти обясня причината. Нормално ли е емисията ви да е на запис в 11:30? Аз не виждам друга причина. Защото толкова голям пропуск не мисля, че може да допуснете. Вие все пак, освен това, вие сте международник, такъв човек с такъв голям опит. Завършили сте най-престижния университет в Щатите. Ето пак минах на ви. Аз се питая уважение. Благодаря ви, благодаря ви. Може ли такъв пропуск? Очевидно може. Този златен скункс е за вас, като шеф на новини актуални в предавания в BTV. Аз не мога да приема този златен скункс, съжалявам. За това, че късната емисия новини на BTV в петък вечерта беше на запис и за това, че след това не реагирахте с извънредна емисия новини. Не реагирахте. Един скрол, вие да не сте кабеларка. Един скрол не може да... В момента се опитвате да направите реклама за вашето предаване и телевизията, когато вие работите на гърба. Защо не си признаете грешката, не си знаете? Това е окей, съжалявам, казвам ви, това е наш пропуск. Ама на запис, как може да е на запис? Новини да са на запис. Не сме реагирали адекватно, окей, приемете моите извинения. Не съм казал, че това е така. Не приемам ваше... Защо? Не мога да приемам. Не сте широко скорен, господин Петков. В това отношение не съм. Благодаря ви, поздрави на вашите колеги, които си ви изпратили тук и поименно мога да ги кажа. Кои са? Никой не ме е изпратил тук ме изпрати вашия гаф. Благодаря. Ето вижте, аз искам да кажа изрично, само господин Петков, изрично да уточним. БНТ и Нова, това, че казаха там една джвъчка малко в емисиите си, те казаха нещо в емисиите си, понеже те бяха наживо за разлика от вас, но след това те също заспаха и се изложиха, защото не продължиха с извънредна емисия новини. Ето да не кажете, че не сме. Ама казаха по нещо в... И може би вие ако бяхте на живо, можеше да кажете нещо. Добре, окей. А нямаше ли дежурен? Няма ли някой дежурен? Да, аз бях там.
Еми, ако трябва, вие ще станете. Еми, цяла нощ пише в сайта. Не, нали знаете, че не става. Какъв сайт? Какъв сайт? Новини? BTV-новините.bg. Да, ама аз знам от най-посещаваните новинарски сайтове. Еми да, ама BTV е нали една от най-гледаните телевизии. И има най-посещавания новинарски сайт. И има не мога да си го взема. Приехте грешка. Съжалявам. Казахте, че сте допуснал грешка, не искате да си вземете скункс. Аз също ви пожелавам успех и не дейте за... Чакайте. Тук сега не е правилно, така пресичаме. Това е гаф, още един гаф, господин Петков. Пресича се на пешеходна пътека. В момента ме притеснявате повече, отколкото от тук нататък. Аз не мога да приема иначе, че вие... От тук нататък не желая да ме снимате. Дадох ви информация. Вие сте обществена фигура с по-малък праг на лична неприкосновеност и мога да ви снима в момента. Вие в момента малко си позволявате малко повече от това, което аз съм склонен да приема. Ако обичате, оставете ме на мира. Гледайте си работата, вършете си това, което си ви изпратили. Ама вие май не си я вършите много добре. Не, напротив. Може ли да е на запис емисията? Ами очевидно, какво да ви кажа? Обърнете се към някой друг. Към кой? Вие сте шеф на новини, актуални предавания, вие отговаряте пряко. Аз съм човека, който изпълва новините със съдържание. Ама тук няма новини, то няма никакво съдържание. Господин Петков, мислех ви за по-широко скроен, често ви казвам. Не сте широко скроен. Не го гледам, казах ви, дори не ви знам как се казвате. Ето Боби Ваклинов съм аз. Запознахме се вече. Да, аз да ви повторя, сега вече ви знам. Но скункс, взимайте си го, служете си го. Вас, дайте го на някой. Ама аз не съм пропуснал такава важна новина. Света е потънал в скръп, понеже е на прага, може би на трета световна война, както се чу. И вие нямате нищо в емисията. И това е защото... Защо е този пропуск? Това беше пропуск от тази емисия и ви казах. Това е много сериозен пропуск. Да, това го чух вече. Ама това според мен е защото е на запис. А защо е на запис? Ама според вас. Казвам, няма друго обяснение. Това беше пропуск. Да знам, така си мисля, би било нормално. Ето това, благодаря. Охо, Венелин Петков си хвърля скункс. Да, чакайте. Чакайте го. Скъпи приятели, Венелин Петков, може ли така да се отнесете с горкото животинче? Господин Петков, не го очаквах. Добре, накрая, защо се ядосахте? Накрая не издържахте. В момента ще се обадя на 112, съжалявам. Скъпи приятели, господин Петков, шеф на новини, актуални предавания. Трябва да прекъсваме, понеже трябва да даваме предаването в нова вече. Да не изпуснем и ние излъчването. Господин Петков, продължаваме преследването с златния скункс. За господаря на ефира, това съм аз, Бой Ваклинов. По-добре е Венелин Петков да си вземе златния скункс, заслужил си го е все пак, а и Боби няма да го остави на мира, това му го гарантираме.